Искате ли фарове като на този Mercedes CLA? Този Mercedes AMG свети страхотно, но и вашата кола може да изглежда и да свети по този начин. Нека измерим мощността. Мерцедесът прави 1460 лукса на къси и 4000 лукса на дълги светли. А сега вижте нашият мини проектор. Той дори е по-мощен. Вижте резултатите. 2200 лукса на къси и цели 5000 лукса на дълги. Разликата е огромна. Вижте само колко по-плътна е светлината и колко е ясна линията на фокуса. Те са подходящи за коли, които са с H4 крушки, както за мотори и всички превозни средства, които имат H4 цокъл.